днес заедно с пешката ще се опитаме да направим нещо все още доста рядко срещано нещо на нашето море, а именно спининг и голов за лефери. Така че нямаме никаква предварителна информация, нямаме и големи възможности, защото сме с малка лодка тук пошли. Както каза печката, аз лично съм се върнал около 10-летия назад, близики за първи път от близо 15 години в надуваема лодка, но се надяваме, че така леката подготовка, която имаме предварителна, имам предвид опита от Гърция и това, което разбира се направи на нашето море, ще ни бъде от полза. И ще успеем да намерим някакви риби и да направим някакви лодки. Желайте ни успех! Днеска с пешката атакуваме малко речния риболов. Не е точно речен, ама ще видим как ще ни се получат нещата. Ето го тук пешката. Мон капитен. И една река. Какво има за кефали? На вечерна сесия. Да. Трябва да направим кухня. Сега нека ви кажа няколко думи за това какво всъщност правим тук. Вече разбрахте, че става въпрос за спининг. В момента обикаляме около една доста изразена плечина, относително далече от брега. Сега може би най-горният край е на дълбочина максимум 50 см, метър от повърхността. Това, което се опитваме да направим, е да намерим къде са разположени рибите около нея. Знаем, че те излизат вечер на подобни места и съответно да хванем нещо. Сега относно теорията за придвижването на рибите, и това е много важно, което трябва да знаете. Тия лефери, които всички искат да хванат, всъщност не седат на едно и също място. Те се движат постоянно. И като казвам движат се, миграцията е свързана основно с циклите в денонощието. И отделно от това сезонната миграция, която те всъщност извършват, минавайки от тук. Но това, което нас ни интересува специално, е миграцията им в 24-часовия цикъл. И тя се движи по много прост принцип. През деня тези риби седат на по-голяма дълбочина, по-навътре в морето, обикновено в края на рифовете и са относително пасивни. Вечер приближават постепенно към плитките участъци и се хранят активно цяла нощ на много малка дълбочина. Това, казвам, пак е традиционно, стандартния случай, след което сутринта по обратния път се изнася към дълбокото. Сега ние седим на една относително преходна точка, в която би трябвало по това време от денонощието да се появят тия риби и съответно да успеем да хванем част от тях. Тук капитана е любител на воблерите и е пуснал косачката в момента. Пешка, кажи нещо, ти днеска между другото за първи път ловиш Черно море на спининг. Да, и много си кеф. В смисъл, като казваш много, какво разбираме под това? Много си кеф. Има атракция, има екшън. Да. Адреналин. Яко. Яко. Аз бях свидетел наистина. Пешката хвана няколко риби. Много готин риболов е това. Не са големи рибите, но са борбени. Когато напипаш тънката част на риболова, има екшън, има доста така интензитет, което е важното. Това е малко на тъмно, обаче пешката се разписа най-накрая. Дигай го, дигай го, дигай го. Дигай го. О, бабушка. Браво. Браво. Yeah.
Къде? Някъде в краката му. Е, това ни покажи го, да. Я, щастлива муцунка. Нищо не се вижда, но надявам се, че нещо ще излезе все пак. Ето. Отваряме това. Тази станция къде? Така, вече ловиме в абсолютно пълен мрак. Виждате, че около мен няма никаква видимост. За наш късмет успяхме да намерим рибите. Хванахме 3-4 риби вече. В момента продължаваме с заходите. Страшно атрактивен риболов. Някои неща да ви кажа за него. Едно от най-важните неща е да имате пълно доверие в човека, който е с вас в лодката. Трябва да имате пълен синхрон с него, защото се работи в пълна тъмнина. И много лесно ние, че може да се закачате, може да станат други происшествия и така нататък. В случая не сме имали никакви ядове до момента, така че може да останем около още 1-2 часа, зависимо от това дали рибите ще са тези или не. Пробайте ни късмет. Пеш, какво си фанал? Я покажи. Какво готино ли е риболов на тъмни? Откачи ли да фърнем пак? Я, Пешка, покажи. Покажи. О! What's this? Баба Меца не може. Няма да видим. Виждате се на степ. Виждате се чудесно. Не големи, но пък много вкусни. Да. Както се казва. Черноморски е. Нашето си Черноморе, както се казва, никога не ни е подвело. Защото си е нашето. По принцип. Дава ни такива медунчета от време на време. За само за него поритите. Не за всеки, но така. Да, вече отдавна сме окъснели и мисля, че нещата изтичат. Тоест, отиваме към естествения завършък на един риболовен ден. Така че, желайте ни успех утре. Tomorrow morning, we will be here again. И до нови срещи.